Петото поредно издание на Кърджали Offroad Fest всяка година вдига все по-високо летвата от към организация, броя на състезатели, много зрелище и екшен. На старта на тридневния офроуд маратон застанаха 150 състезателни машини в 6 различни категории. 84 екипажа от България, 40 от Гърция, 24 от Турция и 2 от Дубай, както и 30-те състезателя при мотори и АТВ машини. Домакини бяха община Кърджали и местните клубове, а организацията бе под ръководството на Тодор Христов. Много се радваме, че за поредна година ни събирате отново тук и поддържате този спорт. Офроуда е свързано с изненади и с предизвикателства. Всеки очаква в Кърджали да бъде сухо, топло, слънчево време, но пък успя Кърджали да представи, да подложи на изпитание професионализма на състезателите в офроуд състезанието, с това, че имаше дъжд и за атевистите, и за ралито, и за джиповете, всъщност имаше достатъчно по количество и размер предизвикателство и валежи, така че в Кърджали се случи офроуд състезанието. В трите дни се проведоха 4 състезания едновременно за джипове, мотоциклети, АТВ и бъги. Всички са първи кръг от националните шампионати на България и Балканската офроуд купа. Ти беше тук миналата година. Това не е твое първо участие на Кърджали. Да, това е моето второ участие. Тук е много приятно. Всичко е много добре. Имаше много камъни в етапа. Как беше за теб? Камъните не бяха много добре за мен. Аз имах проблем, защото се блъснах в камък и спуках предна гума. Може би на 10-я километър преди финала. Но мисля, че това с камъните е нормално. Все пак това е хард ендуро. Мощност, динамика и много адреналин. Но и още. Изключително зрелище още след даването на старта на надпреварата. Скорост и множество атрактивни моменти в трудните участъци и борба с времето, която в повечето случаи остава дълготрайни спомени. Вторият най-труден и най-тежък състезателен ден от петото юбилейно издание на Offroad надпреварата бе с намалени трасета поради предошлите реки. Но времето не се оказа пречка, защото въпреки нелеката задача, с която се справиха организаторите да преоформят трасетата по възможно най-бързия начин, състезателите показаха на какво са способни и доколко подготвени са техните машини. Мръсна газ, атрактивно разпъване на лебедки, много кал, бутане, ремонти и подкрепа от публиката, разбира се. В класа на модифицираните автомобили най-доброто представяне е за Калин Митров и Владислав Великов от клуб Своге 4x4, следвани от турския екипаж Толга Йомас, Еждер Еристи. Качихте се на стълбичката, втори сте в класа си. Преживявания, предполагам, има много. 4 години вече идваме на това състезание и всеки път сме изключително щастливи, когато дойдем. През последните 2 години завършваме, а тази година имаме купа и сме много щастливи. Балканският шампион за 2017 година Рулис Цекмезоглу е втори в класа на прототипите. С разлика 1 час от водачите в групата Заимов и Гергьовски. Оспорвана борба при АТВ-тата, но първото място бе за Рафаил Кариакидис. 2 атевисти се бориха за призовото второ място и след втория ден завършиха с еднакво време. Но третия ден определи крайните победители в този клас. 13 мотористи застанаха на старта, като всички те имат успешен финал. Безапелационна победа и за 2 дни в категория рали за Николай Гочев с навигатор Пламен Богданов. Беше невероятно трудно, сложно, тежко поради метеорологичните условия, поради големия брой състезатели, специално от джиповете. Хората бяха превъзбудени, харесваем и беше лудница голяма, но голям екип имаме от организаторите, знаеш. И едва му успявахме, защото адреналина е много силен и последния момент на затворено трасе ние сме, беше кал, лентите не се виждат. Големи скорости развиваха, както забеляза, изненадващо даже и в кълта. Беше много голям екшен, много тежко ни беше, със сигурност ще спя 2 дена след състезанието, но голямото ми удовлетворение и спокойствие и радост е, че всички се финишираха безаварийно, живи, здрави. Подробностите за поредния 3-дневен офроуд екшен, който подготви Тодор Христов, очаквайте съвсем скоро в програмата на Хоби ТВ.